е той? Здравейте хора, аз съм Крис Вера, тук до мен е Shadow, шалка за 14. Здрасти. И сега ще снимаме евента на сервер iCraft. IP-то ще е в описанието на клипа. Нека да ви кажа транспорта. О, той е метна пошанка за невидимост. Скипвам го. Окей, Ще ви да изпием една копа с мляко. Крисбер, телепортни всички, защото май всички не са тука. Телепортни. Само този да метне още една полшанка. Не, това е супа ли бе? Телепортни моля та всички. Дай почивка, дай почивка. Сега ще има почивка. По-късно ще е почивката. Давай почивка. Дай я почивка. О, то супаливе, какво прави долу е? Супаливе, сега ги обрави той. Кой да бе? Добре. Това. Сега ще продължим след тази почивка. После ще има Ender Dragon. Дали бе Крисбер? Леко лагна, но това е защото доста хора използват хакове. Предпочитаме вие да не използвате хакове, защото има банове, банване. И по-добре е без хакове. Да, да се оцеляваш, да се бира. Били сме хакове и знаем какво е това. Не е много бързо, много бързо. Те, преди миналата... То както е, миналата година ма кефше да използвам CS-хак, но вече ми омръзна, то става тъпо като си хак. Подобно е. Евента се прави всяка събота и неделя. Не събота и неделя, в петък и неделя.
сега ще има, след този евент ще има Ender Dragon. Аз днеска тествах един лък. Знаеш ли, че Ender Dragon на Балдъра го убивам? 3. Ще гледам и Ender Dragon много да не бяга. Забравихме да кажем, сервера е PvP. Целият сервер е PvP. Затова има и теми толкова в честовете, защото е PvP. Разбер, покажи честовете с айтемите, дето енчаннат. За от Game Mode или сами не ще ви тикнем с предупреждение. да. Хората много ще бъдете паметни. Има модератори. Не молете, както казахме, да не молят за гъма. Гъмът не може да молите, но трябва прати да се не. Да. Сега скоро ще отворим SMS системите и ще може да пращате SMS и да ставате модератори, геймоди, админи, SMS админи, ще може да ставате супер юзери. Добре, сега спаваме Ender Dragon. Ето сега ще има Ender Dragon. Давай Крисбер, спални го. Секунда да си взема лъкъл честа, Ender честа. Да. Палвай го. Драго. Дай. Спална ли го? Да го спална ли аз? Не, аз го спалвам. Добре. Айде. Сега трябва да отидем Драгона. О, другия път! Сега. Виж, то си бил долу под Драгона. Това е... Ето, брат. Гледаш? Ай, вие таз. Аз запуша първо дупката. Не, и ви го удари. Сега ще има втори Ender Dragon. Разбира, нали? Ще има втори Ender Dragon. Има два Ender Dragon-а. Да го предизвикам ли? Предизвикам. Така, това става история. Теми.
портала. Да, Равчо, какво е го? Портала. Ще дам стрели на Не. Айде! Стига. Не знам кой ги цели от първия път умира. Кой? Сега ще чупим честовете. Първо дай средния. Телепортни кратка. Чупя, чуле? Не чупя, ще чупа. Първото. Готините айтеми. Аз чупя последния, чуле? Да. Тия страни някаква да ги дам. Ми в този клип ще поиграем малко с Survival Games. Сега. И другите епизоди ще правим Survival Games. Тя още мани. Да се насладят. Ай, стигай. Това виж къде се направи холма, е. Това се направи точно до евента холма. Херо. Това беше за този евент. Надявам се, че ви е харесал. Коментирайте, снимайте и най-вече се абонирайте. Чао от мене. Шанов качи, чао. Чао. Чао, чао.